Здравейте, казвам се Анатолий Мандински и обработвам земя в землището на село Добролево, Врачанска област. Ползвам хибриди на фирма Лидея в Слънчоглед и в Царевица. От 2 години пробвах хибридът 50-53 на опитни полета. Бях много доволен от резултатите и тази година реших да го направя на масов посев, като той ми беше 40% от полето. На изключително много добър хибрид, устойчив на болести, хубав за сеитба. Този хибрид ми хареса бързият начален старт през пролета, устойчивост на мана, ниско растение, висок добивен потенциал, дори в тези екстремни години, които се наблюдават на последните. Друго нещо, което ми харесва, ниско растение, компактно, лесно зажътва. Много сме доволни в нашето стопанство от хибридът 50-53. Той даде с 30 кг повече от конкурентни хибриди.